нали, оттам ли вземи тая пица в ръце? Вие питката къде е? Тук е. Ела, кажи на къде да търкаляме. Към предметите, за да може тя... Няма да можеш, с това. Добре, така ще я поднося отпред много. Айде, бабенци. Айде, ти роквата малко надолу, че си. Ела, Калина. Я виж къде е питката, баба. Къде е питката? Я виж, Къде да бабе, сложим? виж как, ето тук, най тук. Айде! Я виж, бабе, къде са предметите, бабе? Какво ще вземеш? Чакай, Браво! какво бабе избираш? Браво, бабе, браво! Мишката. Мишката! Дай да видим какво друго ще вземе. Вземи още едно, Лели, вземи още едно. Я виж колко неща има. Виж колко неща има, вземи нещо. Да, се ела бабе, ела в средата. О, май, гладно някой е гладно. Искаш ли питката? Чакай да видим какво ще вземе. Айде да движим и имоти. Една се мърди малко на страна. Искаш ли бабе? Да. Yes. На Калина на много устата излизи. Да, се, Айде, иди стидай. бабе оттатъка, за да те снимат. Иди между двете мацки. Ето пари. И парите се, и парите. Браво, и парите браво, се. Панте, Браво, как дете, Леле, браво. Застани на коленце, застани на коленце. Така. Снимайте. Я погледнете тук сега, баба. Е, мале. Така, дръж бабе Погледнете, парите. Там погледнете е тук. истината. Вече нещо Туту, има. туту, Жужи. Тутинка. Къде е Митко? Къде е Митко? Лели, парите взе обаче, а? Ама ги държи най-много тях. Да се. Браво. Още. Нещо не ми е такова. Бабе, бабе. Не ми какво. Я мен да ме снимаш. Айде, елайте тук при тях. Айде, Миленче, и ти, и Иленче. Абе, първо в една боите сега. Посочили. Вижте. Руме, ине, тутуру, туту. Гати апарат. Трябва да изчакаш. Ти, Мита, ако искаш, може и ти с тоя да направиш.